Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за наследяване на имот след смъртта на родител. Кой каква част получава, едно от най-често срещаните питания, които има към мен. По закон, ако няма завещание, наследници са съпругът и децата на починалия, т.е. съпругът наследява част равна на всяка едно от децата. Децата на починалия наследодател наследяват равни части. Това означава, че преживелият съпруг и децата наследяват също равни части. Тоест, ако има един имот и са живи съпруг и дете, те ще вземат по 1/2 идеални части от него и ще станат съсобственици. Ако има 2 деца, тогава те ще разделят с живия съпруг при същите условия 1/3 от имота и така нататък. Много е важно да се знае, че тази собственост е съсобствена. Т.е. ако искате имотът да бъде разделен реално, трябва да направите делба, която може да бъде доброволна или съдебна при липса на съгласие. Без делба никой не може да разполага свободно с честта си, нито да я продава, нито да я прехвърли. Затова е най-добре при възникване на наследство да се потърси консултация и да се уреди въпросът своевременно. Използвайте правна защита. Вие бяхте с адвокат Кавазова.